Здравейте и добре дошли! Казвам Пламен Тодоров и съм ръководител на отдел обслужване на клиенти в компания Delta Stock. И днес с вас ще разгледаме най-интересните новини за финансовите пазари за изминалата седмица от 28 юли до 1 август. Да започваме. За пореден път най-горещата тема на финансовите пазари са тарифите, които президентът Тръмп наложи на редица страни. В случая той обяви 30% тарифи върху внос от страна на Европейския съюз и Мексико, които тарифи влизат в сила от 1 август. Това засилва страховете от инфлационен натиск и оттам икономически спад, като експерти предупреждават, че може да се стигне до рецесия. За първата половина от 2025 година приходите от тарифи достигат рекордните 87 милиарда долара, което е един огромен ръст прямо приходите за изминалата година в въпросите тарифи. Относно данните за инфлация в Европа за юли месец. Инфлацията в еврозоната остава на 2%, точно над целта на Европейската централна банка, като това дава пространство на банката да поддържа лихвените проценти без промени, след серия от сваляния до въпросните 2%. Пазарите вече не очакват допълнителни облегчения скоро, а ниските лихви и фискалните мерки в Германия подкрепят въпросният ръст. Връщайки се към щатската икономика, няма как да подминем срещата на FOMC и информацията, която излезе след нея. На заседанието Федералният резерв постави лихвените проценти в диапазона 4,25%, 4,5% за пети пореден път, като интересното в случая беше, че двама от членовете, които междувременно са назначени от президента Тръмп, гласуваха за намаляване, като това е нещо, което не се беше случило от 1993 година. Председателят Пауъл акцентира върху, цитирам, зависимостта от данните, явно отлагащ намаление на лихвите до септември или декември месец на следващата среща, като инфлацията в Съединените щати остава над 2%. Пазарите реагираха умерено. Имахме лек спад на индекса S&P 500, ръст на доходностите по облигациите и подсилване на долара. В обобщение, тарифите на Тръмп създават потенциален инфлационен натиск и глобална несигурност. В Европа инфлацията се контролира добре, крепи политиката на Европейската централна банка. Федералният резерв остава внимателен, за сега без реформи в лихвената ставка, но с изцепление вътре в самият комитет. Аз ви благодаря за отделеното време, желая ви успешна търговия, абонирайте се за нашите канали и до следващия път.